Срещате ли трудности в извършване на елементарни движения заради болка и блокажи? Навярно на доста от вас се е случвало подобно усещане. Навярно има и доста от вас, които не намират решение на тези така неприятни в ежедневието усещания. Използвате противовъзпалителни мазила за нанасяне върху мястото или ограничавате движенията, за да не ви боли. Всъщност след време разбирате, че нищо от изброените не ви помага за подобряване на състоянието. И в дългосрочен план тъпкате на същото място. Не се ли превръщате по този начин към зависими от аптечните продукти, ежедневна употреба на обезболяващи и абониране за медицинските звена? Не е ли това загубено ценно време в предварително обречена война? Не губите ли така независимостта си на свободен човек? А може би не усещате достатъчно добре сигнала за тревога, наречен симптом? Може би не осъзнавате сериозността на алармата? Не, че това винаги завършва зле, но когато сме подложени достатъчно дълго време на болков синдром, който ни пречи в ежедневието, нарушавайки спокойствието ни, това достатъчно пречи на потенциала ни за пълноценност и по-добро общо здраве. Бъдете честни със себе си дали ви е трудно в ежедневието да извършвате най-естествените за нас дейности. Последствията могат да са и доста по-притеснителни. Ако това би помогнало на някой да се замисли, то с удоволствие бих използвала страха като оръжие. Само за да предупредя, разбира се. Необходимо е да сме внимателни в изборите си на ежедневна база. Факт е, че в професията ми се срещаме с хора, които са стигнали до операция заради небрежност към себе си. Саморазрушителни последствия за здравето и благополучието в личен и професионален план. Въобще във всякакъв аспект от живота. Какво можем да подобрим, за да избягаме от влизането в такава ситуация? Не пренебрегвайте болката и не се страхувайте от нея. Потърсете честно за себе си произхода на нейната поява. Помислете какво можете да подобрите и промените за общото си здраве. Ако е необходимо, направете си кратък списък, останете си себе си и поразсъждавайте върху него. Ще се учудите колко ясно е понякога, когато е написано и е пред очите ни, откъде произлизат проблемите. Ако сте готови да си позволите внимание към себе си, придобиване на самостоятелност, а оттам и независимост, потърсете специалист, който да ви поведе. Важно е да насочите ценното си време и така или иначе неизбежните усилия към правилното адресиране и решаване на проблема. Така те няма да са изгубени, а правилно използвани. Най-сигурният и кратък път, метафорично казано, без нагласи за вълшебства. Отдаденост в процеса. Ако сметнете всичко това подходящо за вас, чувствате се готови да се потопите в такъв процес, усещате, че времето е дошло и искате да опитате, може да се свържете с мен. В блога може да намерите още интересни теми и да се запознаете с работата ми. Аз съм Надя, физиотерапевт и масажен специалист, който помага на хора с болка, нарушена стойка и напрегнато да се избавят бързо и безболезнено. А днес поговорихме за отлагането. До следващия път!